Здравейте, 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 скъпи приятели! Вие отново сте с мен, вашият основен дезинформатор Юрий и нашето дезинформационно студио Време напред. Ако, скъпи приятели или не, ако, скъпи зрителю, ти си от хората, които си русофоб, ако имаш случайно така въжделения към режима в Киев, ако си напълнен с неолиберални слова, ако си нафарширован с ултралевичарски идеи от рода на демокрацията трябва да победи, не, това видео ти препоръчвам да го скипнеш и да продължиш нататък. Това видео ще е за хора, които единствената цел е да отворят съзнанието си и да осъзнаят, така да се каже, защо Русия ще победи. И така, скъпи приятели, от отдавна, знаете, не съм правил такъв тип клипове, в които просто и ясно ще кажем с няколко думи и ще покажем защо Русия ще победи и защо целият Запад накрая ще бъде принуден да отстъпи. И така, скъпи приятели, но преди това набързо ще минем по нашата карта, за да може да обясним случващото се в направлението, което около границата. Няма да ви губя времето с много думи. И така, предимно за което става въпрос, това е границата между Украйна и Русия. И ето тук в тази зона или в този район, не знам как да кажа, по-точно стават обстрелите, които днеска в продължение на целият ден украинската страна се опитва да атакува руски, не знам какво, цивилни, тъй като се обстрелва предимно се обстрелват сгради, предимно се обстрелват мирни квартали. В деня са пострадали и са загинали две жени на 43 и на 53 и на 55 години. За наше съжаление, това е положението. Когато един режим си отива, той става все по-злостен и все по-злостен. От друга страна, руснаците днеска връщат, да се каже, атаката и успяват в рамките на обедния ден да атакуват Киев с Искандер и с кинжал. Съответно, пейтриотите не успяват да сработат. Каква грешка допуснахме, няма значение. Пейтриотите не успяват да сработат и по този начин сами започват да падат на улицата на собствените си граждани по колите. И така, мисля, че ето тук сега ще видим точно такъв инцидент от днескашния ден, който е в Киев. Виждате, час пик и Пейтрията, изгубения Пейтрият, който за нищо не става, пада върху трафика с хора. В общи линии това е, което може да кажем. Другото, което може да кажем е, че в Черно море са излезли 6 кораба, които на борда си носят калибър, така че със сигурност тази вечер ще продължи атаката на руските сили над Украйна и тази атака наистина изкарва от нерви вече политическото ръководство на украинската държава. Те все повече и повече губят контрол под краката си и очевидно е, че при тях нещата няма да върват. И точно тук идва момента, за да кажем защо Русия ще спечели. Но преди това искам да помоля всеки от вас, който харесвам това, което правя, да вотва, да гласува, да ме подкрепя, да слага към банката, да разпространява видеото и да правим така, че все повече и повече нашият глас да се чува и все повече и повече хора в България да могат да достигат до информацията, която се опитвам по интерактивен начин да ви я показвам. И така, това, което днес ще ви покажа, скъпи приятели, са част от нещата, които са доста интересни като информация. Първо, нека да започнем, знаете, с скандалното изказване на Линдзи Греъм. Сега ще трябва и да го пуснем. Нека да го превърта от самото начало. Така. Така, в това изказване
Така, в това изказване виждате, Линдзи Греъм ясно казва, че са най-добре похарчените пари за това, че се убиват руснаци. Сега, по закон на Нюрнбергският процес, там има класификации, когато е бил Нюрнбергският процес и по тях, по там една от статиите се оказва, че Линдзи Греъм може да бъде подведен под съдебна отговорност и че руснаците днес са образували наказателно дело в наказателния съд срещу този сенатор. Тоест, сега не знам как ще стане от тук нататък, как ще се развие, да кажем, ситуацията. Линдзи Греъм днеска сам се опитва, след като осъзна каква глупост е направил, се опита да хвърли вината върху украинците, тъй като те били смонтирали това изказване. Той не би казал това, той казал, че за друго били харчили парите, пък нали, било трето, пък четвърто, по пето и започва оправдателния режим. В случая обаче Мария Захаровна, за тези от вас, които знаят руски, няма да е проблем. Излиза с изказване, в което тя предлага Линдзи Греъм, ако наистина се чувства, че е поставен, да включи телефон, да обърне камерата и да направи клип, в който да се извини и да докаже, че той не го е казал това нещо. Между другото, наистина, това е много двоякостно. Ще ви кажа защо и ще ви кажа защо руснаците ще победят накрая. Для этого все возможности сделать заявление. Он может взять телефон, включить видеокамеру, направить его на себя и записать короткий ролик. И вот только тогда мы все узнаем, что же произошло там на самом деле. Считает ли он так, как сказал, или это была постановка киевского режима. И така, скъпи приятели, виждате, Мария Захаровна фърли ръкавицата срещу Линдзи Греъм. От тук нататък има два сценария. Единият сценарий е Линдзи Греъм да не го направи това нещо и руснаците да продължат да настояват по международните закони и международните канали да продължат да делегитимират ООН. Тъй като с това изказване Линдзи Греъм влиза в момент, в който ще трябва самите ООН да се разправят с него, защо точно така го е казал. Виждате, той не случайно и в рамките на 24 часа реагира, че той е бил подставен. Ако Линдзи Греъм обаче не му стиска да се изправи срещу ООН-то и реши наистина да направи това изказване, Линдзи Греъм буквално ще се изплюе в лицето на украинските власти и ще каже следното нещо. За мен вие сте никой, за мен вие сте едни провинционалисти, да не казвам по-лоша дума, но правилната дума е не аборигени. Вие вършите инструментално една работа и аз не държа на вас. Вие си вършите вашата работа, на мен не ми пука за вас и по този начин Линдзи Греъм официално ще делегитимизира украинската власт и ще, заставайки на тази позиция, извинявайки се и твърдейки, че не го е казал това нещо, той ще докаже вече на целия свят с огромен скандал, че украинците лъжат и украинците мамят. Това наистина е много момента, в който няма полезен ход от страна на Линдзи Греъм. Това е дългата игра на шах с Путин. Путин вижда много ходове напред и Путин успява да докара до там играта, че на него не му се налага да воюва срещу някой, защото този някой сам започва да си пречи на себе си. В случая ние сме свидетели на ювелирна игра от страна на руската дипломация в този момент. Другото любопитно нещо, което можем да твърдим и да се позабавляваме, е именно ето това интервю на господин Подоляк, който знаете, я хотел бы, чтобы мы с вами через месяцев 6, вот я специально поеду на набережную Ялты, там есть у меня свое любимое место, да, и я хочу с вами оттуда включусь, вот гарантирую вам обязательно. Я включу там телефон, и мы с вами поговорим о том, каким будет Крым
свободным, да, Крым, а в это время оттуда уже уедут все русские. Така, Подоляк в Ялта и ще се разхожда. Вече е 5-ти месец, ще минат, т.е. 5-ти месец от тази година и още 2 от миналата, 7-ми месец. 7-ми месец украинската страна дори не е започнала и контранастъплението. Ситуацията наистина започва да излиза извън контрол и наистина започват да губят контрол украинските пропагандатори, не знам точно как да го кажа. Все по-ясно и по-ясно става отчетливо, че украинската армия и украинската изобщо машина тотално са изпаднали гумите и ако на времето много хора, за да го покажем, това е изказването на Марк Мили, което в февруари месец този човек казва Киев за 3 дни, не е бил руски генерал, не е бил руски командващ, не е бил никой, а именно Марк Мили казва Киев за 72 часа, че ще падне. Да изясним, и ако руснаците никога не са казвали толкова велики думи, то това е присъщо именно за хора като Подоляк, който видяхме преди малко, и ако той е някакъв случайник, случайно попадна в канцеларията на президента, ето още едно не е свързано изказване с реалността. Виждате, това е шефа на СВУ Буданов, ГРУ, така, государствено, какво беше там, както и да е, ГУР на Украйна, този човек също казва, че тази пролет, до края на пролета, тази пролет, те ще си върнат Киев. Обаче Киев дори няма и опит за атака. Разбирате ли? И като край, няма да мога да го публикувам, тъй като е доста нецензурен поста, но като край на това, което можем да кажем в днескашния ден за тази ситуация, която изниква, е, че Зеленски, скъпи приятели, е пуснал указ, с който се забранява на младежите, деца над 16 години, да започнат, момчета, да излизат извън Украйна. Много пъти съм ви казвал, че това ще е последната вълна на мобилизация. Оттам нататък следват младежи и жени. Това е, което в момента виждаме. Истината е, че украинската армия е много зле на места. Истината е, че дефицита на украинската армия е страшно голям от жива сила. Истината е, че дори техниката, която ще им се даде, тя няма да им послужи за абсолютно нищо. Истината е, че просто това, което се говори като слухове за около 500 хиляди човека утилизирани, най-вероятно не са слухове, а е голяма доза вероятност именно 500 хиляди човека да са загинали. От другата страна има слухове, непотвърдени слухове за цифра по-малко от 100 хиляди. В момента руската армия наброява около 600 хиляди, украинската армия не може и все още да събере 300 хиляди човека. Така че наистина, скъпи приятелите, това е истината. Украинската страна и западните инкуратори започват да губят контрол и контрола все повече и повече се изразява в безпредметното атакуване на абсолютно ненужна цивилна инфраструктура, която абсолютно с нищо не подпомага военните действия. Знаем много добре, руснаците изтеглиха армия от Северна Украйна. Те там не поддържат големи формирования. По този начин са се фокусирали на други направления. А украинците правят точно това нещо. И ясно е, че украинската армия вече губи контрол над бойното поле. Това се вижда и по много малки детайли, но нека да ги оставим да се понасъберат неща и тогава ще общуваме и на тази тема. Това беше от мене за тази вечер. Трябва да знаем само едно. Наистина руснаците ще бъдат победители в този конфликт. Аз лично го вярвам, надявам се да го вярвате и ви. И така, желая ви хубава, спокойна вечер, живи и здрави до утре. Чао, чао!